занимаемся. Давай, фишбой. Оле, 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 гуламу, гуламу. Не, водорост, не, не. Това не се не беше много голямо. Оле, видяхте. Пуснат много голяма риба. Това сигурно беше костур. Напълваше яко. И влезна в водорастите. Тук сме на малък беглик, така че до понеделник ще сме тук. Че ще какво е красиво. И откачи се. Много тъпо скъсах. Видяхте за какво става. Просто как дърпаше само. Влина в тръбите и откачи. Това е каквото такова. Утре е сладка. Айде, пожелаваме приятно гледане. Абонирайте на този канал. Това е канал за риболов. Може да се абонирате за канала с камбанката, за да получавате известия, когато качвам нови видеа. Да. Е там, чубуждаре. До водорастите си. Кой там? Ти ми знам, защото аз си си оха, то хубав. А ли при тебе кълве си? Не кълве, ама... Не се да пахи. Ще се фанат. Ще с мене си никога. Той червен силикон много... Да чуваш, Даре, браво, бе! Браво. Кам ти ще се удари, бе, човек? А, дай ти кажи ги пъсни от нас. Браво! Айде, аз тъм да ги почвам. Ми, това беше хора за този риболов днес. Утре ще продължим. Костурите се ловяха повече на фишчета. Номер едно. На активни приманки. Ето ги. Има тук няколко. Колко са? 1, 2, към 10 на костурчета. Така че е време да ги върнем. Айде. Айде, чао и до сутринта. Ети хора, панахме я. Сега да си мокрим ръката. Айде! Тук сме на една рекичка. И видиме пастърви. Сега сложих малко по-голям скакалец. Видяхте, много яко. Тук също. Балкана, тия красиви пастърви. Право голям кеф. Само да видите как скачат и взимат скакалеца. Много готино. Ети. Вижте колко е красиво. Ле-ле, много е красиво. Сега така ще направим, че мокрим си ръката, ви не задължително при пастърите. А сега е време да я пуснем. Айде, дръбосък, ти да растеш. Супер. Ето хора, време да я пуснем. Какво хубаво се закачил. Хайде. Хайде, миличка. Ей, та е много малка, бе. Що така, бе? Ей, аз мисля, че е по-голям. Ето. Много красива. Хайде. Пастърлички. Ти да растеш. Хе-хе. Супер. Ево, чубуждар, бе. Той пак някой се замине. Вчера хора една голяма, а вие колко голяма, кило и половина. Трагна надолу, пуснаха аванса,
малко, нали, я отпуснах, нали, отпуснах малко в окно и тя се откачи. А преди малко чу Божидар, той хвана една штука. Тя само като му удари, тръгна авансите навътре. Не мога да спрем. И не мога да я спрем. И... В една водорастите. В една водорастите отидохме с лодката. Откачихме от водорастите. Обаче се завъртя и скъса. Да. Чу Божидар хвана нещо. Някой малко туче. О, штуче, да. Хе-хе-хе! Браво, бе! Саша, видите хора на какво хвана. Да, е тук. Хвани за повода, за долния повод. Айде, бяй! Браво! И, днеска ще ги отцепме те штуки, бе. Ева един костур. Вчера един-два таки изкарах същия размер. Ай, десетката. Ето го. Ето го пусна с на камерата. Това предказва от това от голямата штука ми. Да. Хора, служили сме в Оро Кръбон, защото ме предпазва от штуки. А ето то пак се кълват костурчета. Днес ще имаме повод за штуките. Къде е штука? А ми къса, че отдем на чу Божидар му скъса една и ако беше с повод, ще сме да изкарам. Айде още един. Баси кеф. Много голям кеф. Айде садката. Подводката. Ури! Бле, подводката, какво излезна? Штука, лапе. Штука, бачи. Само си камера. Да. Даже му е заснех и удар. А, малка. Ама хора карбон сега не ви пука. Да. Хе-хе-хе, браво. Вика ти подводката ли, вика го изкара то. Так, так. Дум, ми го удари. Браво, бе. Ще отваряй люките. Чакай, че и те... Малко, тук няма да слом. Оп. Навътре го ударих това, не знам какво е. Май костурата, както гледам, как трябва да се е. Костуряга, бе! Ще мой. Айде. Хубаво ли е фейчето костурче? Хубаво е. Оп! Жлюп! Кой излезе? Бай фейш. Още един. Оп! И ти много едри излизат, бе! Чакай сега да не спукаш лодката. Изчакай да не спукаш лодката, че стане мазан това. Това ще стане беля. Ще си хора какво и косто излиза. Ай, садката. Ще го дърпат, бе. Йопа! И гледай го то! Що? Гледай го, бе. Гледай само как е лъпна фишчето. Гледайте, печо, гледайте. Бай фиш в устата. Това е вилото. Е така, дърпа малко. Ето става. Това е садката. Ето го, чу Божидар. Това е черешката на торта. Розията е главичка. Да. Опашката е няма. Изяли се. Браво, бе. Ай, то да ходи сега в садката. Ето го. Сторягата. Ай, сега да го откачим. Глюп. Кой излиза? Бай фиш. Ай, в садката. Това не знам какво е. Това не знам какво е. Риба. Малко штука.
Нали е риба? Да, риба. Малка штука си, я не вижу. Не е малка, дай кеп. Кеп е при теб. Ууу, костур, костур, костур. Това е първата топалка на SG2-то. Топ въдица. Направо ги мачка яко. Сега ще да качиш. Айди, вади го. Стой сега. Уху, това ще го мерим. Йес. Оли, направили са дупка. Ева, чувождари, той вади. Браво, браво, браво. Шмале, оня трябва да го мерим после. Мали, баскъв. Ето го, ето го, ето го, поредния. Поредния, оп, оп, оп. И то дърпа. И то дърпа. Мали, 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 мали. Колко съм радостен сам. Ето го. Още един. Вас и кеф. Аз хора първоначално си мислех, че това е някакво штукле и викам, айди сега штука да фанем малко по-голяма, нали, да изкарам да видя. То хубав костур. Леле, супер. Още един. То направо ми взе въдицата от ръцете. То такъв удар направи. Стой. Ай, сядай, хой. Бай, фиш, боя. Ай, още един. А, штукле! Нека май да още един, то штукле. Ето го. Завършиха. И сега продължаваме напред. Ай. Ето го. Ето го. Ай, прилудка за откачива. Ето го, бе. Браво. Я да не ми разкъсвало. Ай. Мога се откачи. Ето го. Тико ми направим макаронч. Чай сега. Бас, пуснах. Да го правя тук, това и... То пушнавам от такова. Знаеш ли приемен косна? Просто силикона ми седеше на едно място и той има клон. Така, време да пуснем костурите. Направихме много добра садка. Мали! Направо тежи от риба. Гледайте какво става. Права разцепвация. Айде ги върни. Опа! Мани! Всичките извияха с 300. Супер! Айде! И това беше хора за риболова за днес. Ако ви е харесал, може да ударите един лайк и да се абонирате за канала с камбанката, за да получавате известия, когато качвам нови видеа. Чао и ще се видим в следващото видео.